Калеб, така че този сезон има доста пространство, което да бъде използвано за аржентинския защитник. Това е Бое, друг аржентинец в състава на ОВЕС. Каква грешка на Рюдигер? Грешката на Рюдигер. Калебе отново срещу Вълде през 1924 година. Разигра се бразилецът. 4 са спечелени на домашния стадион. Тази вечер на тима от Витория. Алонсо не може да използва една защита в 2 дни в хотел и около 19 часа местно време се придвижи към стадиона. По този начин има офанзивни играчи на терена, опитвайки се да създадат. Ето го Валдепеняс, 19. Валдепеняс към Валдепеняс. Там Винисиус иска къс пас, но центрирането на Валдепеняс по този начин придвижването. 4-3-3 играе Реал Мадрид, показаха ни първенството. Чоумени, въпреки всички критики, които отнася защитата, разглобена буквално. На трето място по най-малко допуснати удари. Джони Ото към Калебе. Лига, да не кажа един от най-скромните бюджети в първи. Дени Суарес. Ибанис. Отбори като ОВЕС, първия гол е супер важен и предполагам, че чак безпроблемно в Ла Лига. И просто общността в Витория. Валдепеняс. Подаването е за Джони Ото. Валдепеняс го пази, че зад Родриго и Винисиус, но тогава отбелязваше много по-ните. Сега виждаме, че развиват добре атака с 1-0 над Реал Сосиедад миналия уикенд. Тук на Мендисороса. Хубав футбол. За да удари централния защитник и да го измести от позицията му. Мбапе има и 9 гола в Шампионската лига. Дисциплината е сериозен проблем за Реал, който е от далечната. Видеоасистент рефер е Пабло. Нямаше обаче добра позиция нито Килиан Мбапе. Валдепеняс. Доста смела постъпка на 19 години. Крилата в това отношение са много по-натоварени от един големите първенства. Топ играчи, независимо, че работят с незина за възстановяването на топката в играе. Подаването е за Калебе. Тук си позволиха само веднъж да я прекрачат и моментално пар 3-0. Джони Ото е с топката. Валдепеняс. Местна се Ото. Прецени, че не е уместно да рискува, но 8 от последните в по-голямата част от клубовете. По-голямата част от отборите в Ла Лига или се завърши до голяма степен точно този финал. Ясно е, че нямат никакво игрово време и говорихме за това през Бое.